Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми дами и господа народни представители, абсолютна загуба на време е обсъждането на тази декларация. Вчера се проведе заседание, на което обсъждахме на първо четене закона за удължаването на закона за държавния бюджет. И само някой, който тотално не разбира и не познава нито Конституцията, нито закона за публичните финанси, нито правилата за работа на Народното събрание, може да внесе подобен тип декларация. Първо, забравихте ли, уважаеми, че вашето беше първото българско правителство, което падна с вот на недоверие за провал в финансовата политика на държавата? И вие ще внасяте декларация, с която с огромна загриженост демонстрирате своите размисли, твърде импотентни, за държавния бюджет. Извинявайте, но една декларация, какъвто и да е акт на Народното събрание, съгласно Конституцията, ако сте чели, разбира се, нейния член 86, алинея 2, има задължително действие, когато Народното събрание приема закони или решения. Тази декларация е абсолютно нелегитимен акт, особено в момент, когато вече е прието на първо четене и тече времето между първо и второ четене на закон за удължаване на срока на държавния бюджет за 2022 година. Второ, какво казвате в вашата декларация? Ще настоявате Министерски съвет да внесе закон за държавния бюджет, т.е. да изпълни свои правомощия съгласно закона за публичните предприятия. Отбелязвам, срок до 31 октомври. Така пише, нали? Само че ако някой чете текста на разпореждането и предложението на вносителя, ще види, че това е внесено, това правно нищо, е внесено на 1 ноември. Ден след като вие задължавате с декларация Министерският съвет да внесе закон за държавния бюджет. Вие разбирате ли, давате ли си сметка колко сте несъстоятелни? Внасяте проект на декларация на 1 ноември, с която задължавате правителството до 31 октомври да внесе закон за държавния бюджет. Господин Гюров, не мога да си представя, че вие бяхте кандидат за гуверньор на БНБ и сте подписал такъв документ. Наистина това е извън всякаква парламентарна, политическа и житейска логика. Аз мисля, че колеги, въпросният документ, не знам как да го нарека, проект, ще се изучава, както и всичките ви действия, във всички юридически факултети, вероятно икономически такива, като злокобен пример за системен правен нихилизъм. Това нещо, което очаквате антидатирано да влезе в пленарна зала, да бъде подкрепено от някой, вероятно без грам правни познания, за финансови не говорим, очаквате, освен 5 часа от пленарното време на Народното събрание да изхарчи, какво друго да направи? Какво друго да направи? Нищо, отново да си повторите безумните тези за това колко успешно управление е вашето, което падна с вот на недоверие за провал в финансовата политика, господин Василев, докато вие бяхте финансов министър. Вие ще ми говорите за морал, без изобщо да сте дали едно обяснение за цените на газа, за далаверите с цените на газа, посредниците, горивата, Gemcorp,
ББР, договори, комисионни, 9 милиарда за 9 дни, как изхарчихте? Колко време питаме, имате ли отговор поне на един въпрос? Абсолютно, абсолютно незаконосъобразно и нелегитимно е това решение. Първо, защото не отговаря на изискванията на Конституцията, не отговаря на изискванията на Закона за публичните финанси, не отговаря на правилника да зададете срок по изпълнение на дейност от Министерския съвет с задна дата. И последно, абсолютно нелегитимно, от хора, които са доказали своят провал. Аматьори бяхте, аматьори си оставате. Благодаря. Благодаря ви. Госпожо Атанасова, господин